Пържен ли? Пържен с оцет. Ти първо се го избра, пресен и тя после го направи пържен, нали? Така, да. И вкусен ли е? Айде, дай го сега на Стаско да го изяде. Има вкус на... на... на едно вкус на картоф. На картоф? На картоф с оцет. Чай, ми, какво ще кажеш сега на Стаско? Да, не, не, няма вкус на, няма вкус на риба. Няма вкус на риба. Ама накрая кръченцата я тя. Стаска, ще го изядеш ли този щуриц? Ама накрая... Ама накрая... Много са протеинови обаче. Това е много добър послужен на вида поселение. Много протеиново. Е, звате да ме дава по-вилския панер. Обаче, най-лошото е, че доставят ченцата и доставят работа, да ставаш. Ага. Те са готови. Ясно. Аз да нямам ли? Добре, дай ще да го пробвам. Да, не, повече аз имам. Добре, дай ми един да го пробвам. Да, доста е вкусен. Ооо, искам да ям още. Ммм. Да. Изядал го всичкото. Той е много добър. Като скари, да, малко. Както го.